И като казвам най-частното, не се шегувам. Има смисъл. Това е Истанбул. Това е дом на 20 милиона души. Въобще. При да продължим, искам само да ти обърна внимание, че ограниченията са неща, които ни помагат, а именно в зоната на комфорт. Няма как да се преживее това без да се пусне човек. Защото виждаш ли, много се говори за темата на комфорт, но реално това са неща, които ни ограничават, но в същия момент ни помагат да бъдем креативни. Точно както използването на пространството по най-добрия начин, както са направили турците тук. Някои ще кажат, нямаме достатъчно пространство или време да работим с нещо. Докато други ще кажат, нека да видим какво може да направим в ограничението, с което разполагаме. И това, приятелю, се нарича креативност. И сега ще дам друг пример. Вчера, например, обикалях из Истанбул с помощта на метро и на автобус. При положение, че с нас имаме автомобил, може да се придвижваме където и да е било. Но ако не минеш с тролей, ако не минеш пеша, ако не минеш с кола, няма начин да опознаеш града. Това, което аз научих, докато го правих и му не цяло преди обед, 20 000 крачки, изпочаване и съхване, изпочаване и съхване и пробване на една камара тумбички, е, че още веднъж нещата не са толкова страшни, колкото изглеждат, когато се гмурнеш в тях. Те изглеждат страшни само преди да започнеш. Откъде да тръгна, на къде да отида, откъде да си купя карта, не разбирам турски, какво да правя в този претъпкания автобус, в това претъпканото метро, от тук на къде, дали не се загубих, трябва ми интернет. Всеки път, когато излезем от зоната си на комфорт, ние за пореден път си доказваме, че можем да се справим с всичко. И кое качество е по-важно от това, приятелю? Можеш да ми кажеш, от чувството, че където и да те пуснат, където и да отидеш, ти би могъл да се ориентираш, да се справиш, да завършиш нещо, да намериш нещо, каквото и да било. Честно казано, аз си мисля, че това е най-важното качество за оцеляване в живота. А може би и за успех. И може би е време да го опиташ и ти. Прескочи зоната си на комфорт. Ако си спрял да тренираш, започни. Ако си мислял да почнеш да пишеш, започни. Ако не си издал отдавна от България, отиди. Гърция, Турция буквално са ти на няколко стотин километра. А разликата е огромна. Разликата в това, докъде ти можеш да стигнеш, също е огромна. Ако си някой, който се чувства ограничен, и ти обещавам, ако намираш начин да излизаш постоянно от зоната си на комфорт, живота ти никога повече няма да бъде същия. Нищо ново. Обичайните неща просто си припомняме важни и основни принципи. Надявам се видеото да ти е било полезно. Ако е така, остави един палец нагоре, запиши се за канала, а аз, приятелю, ще ти видя отново в следващото. Айде! Бай!